Здравейте! В това видео ще нарисуваме заедно един много приятен полски пейзаж, изпълнен с много свежест, зеленина, мир и спокойствие. Ще направя с моли в скица на равнините. Започвам от две трети на листа, от едната страна, от другата около пръст височина от долната част на листа и свързвам двете линии. Това е едната равнина, другата е малко по-малка и отпред. Нея ще направя леко извита, за да бъде с различна форма. Следващата е горе-долу на средата на листа. Свързвам две линии. Те не са абсолютно прави, защото това е равнина в природата. И тя е по-малка, ще бъде широка някъде около пръст, така че от едната страна ще бъде малко по-широка, от другата малко по-тясна. Ето така. След това взимам по вертикал две трети от листа и слагам върха на един от хълмовете. Пускам двете страни. От едната страна дигам друг хълм, който е мъничко по-висок от него. От другата страна един малко по-нисък и над него един малко по-висок. Така, малко ще мръдна върхът на предния хълм, за да дойде по средата, да се настани по-добре в пространството. И сега малко ще увелича и извия другият горен хълм, за да не седи еднакъв. Природата не обича еднакви неща. Взимам кобалтово синя боя и я поставям на палитрата. След това поставям и малко от оранжевата боя. Мокра с чиста вода листа там, където е небето, като внимателно заобикалям хълмовете. Мокра само горната част там, където е небето. Взимам оранжев цвят и нанасям в долната част. Хубаво минавам покрай хълмовете и разнасям с четката нагоре. Листа хартия е мокър и боята ще се разлее. Още мъничко поставям. При изсъхване ще изсветлее малко. Сега взимам кобалтово синьо и в долната част само нанасям една тънка ивица върху оранжевото. Толкова е достатъчно. Взимам отново оранжев цвят, малко повече на четката и ще сложа някаква светлина, някакъв може би осветен облак в небето. И след това взимам от синята боя, кобалтово синьо, малко повече на четката и запълвам остатъка от небето в синьо, който е в горната част. Сега с същия цвят, кобалтово синьо, ще нарисувам облаци от двете страни. Листа хартия е мокър, така че боята ще се разлее и облаците ще придобият въздушен вид. За момента просто слагам някаква форма с боя. Също така тя и ще изсветлее при изсъхване. И облака ще стане малко по-светъл. Тук е задължително да работим на мокър лист хартия, за да може облаците да придобият пухкав вид. Ето, те вече почнаха леко да се разливат. Малко ще добавя още боя в тях. Изчиствам палитрата.
И в синьото слагам малко оранжев цвят. Да стане по-плътен цвят, но в плюс на синьото. Става лиловеникаво сивкав цвят. И нанасим от долната страна на облаците сенчестата част, затъмняването или тъмната част на облака. Само с няколко движения, листа хартия е мокър, боята се разлива, толкова горе-долу е достатъчно. Още малко на този облак. Сега ще взема моливът и ще нарисувам в далечината, там където ще има къщи, едно отдалечено село, и в близък план също ще сложиме къщи. Използвам това време да рисувам с молива, докато съхне небето, тъй като за да продължим рисунката е хубаво небето, тази част е изсъхнала боята. От лявата страна ще нарисувам в по-близък план една къща, където се вижда покрива, ще се вижда също така прозорчета, ще има и отзад още една-две къщички, а тези, които са в далечината, те са само като форма. Ще нарисувам с молива и прозорчетата. След това отзад ще нарисувам кула. Кула може би като на църква. Винаги този вид постройка седи много ефектно в картина, в рисунка. Вероятно това е кула на някаква църква, здание, сграда, която седи отзад и не се вижда. Ще има също така и дървета до къщата. И зад тези дървета ще се подава покривът и част от някаква друга сграда, къща. И толкова е достатъчно. След това взимам индиго цвят с четката. Проверявам дали е сухо. Не много силен цвят, да е по-лека като тон, и очертавам най-далечния хълм с него, като внимателно заобикалям очертанията на къщите, които съм направила. Запълвам целият хълм с индиго цвят и след това добавям още мъничко по-наситено с върха на четката, да създаде някакви движения в хълма, които създават идеята за нещо, което се случва на хълма в далечината. След това ще запълня другия хълм с индиго цвят и зеленото, което използваме. Това е перманентно зелено. Перманентното зелено е много силен, хубав и ярък цвят, който много добре седи смесен с всякакви цветове. Ще сложа повече боя от едната страна на склона, за да го подчерта, и другото ще боядисам със същия цвят боя, но по-разводнен, за да седи по-светло. Сложа малко от индиго цвета да подсиля тъмнината на склона. Там е мокро и ще се разлее, няма да остане така на линии, но ще остане някаква тъмнина. След това взимам чист зелен цвят с кобалтово синьо, го размесвам. Става пак синкаво-зеленикав цвят, но малко по-блед, и с него ще боядисам заостреният хълм, който ни се пада също така в центъра на картината. И ще го оставя за сега така. Махам боята от палитрата. И взимам чисто зелен, хубав, наситен цвят от перманентното зелено, тук си личи какъв хубав, силен цвят има, и с него ще боядисам следващия хълм и така постепенно ще слизаме надолу.
Тук ще пропусна тясната равнина и ще нанеса боя на широката голяма равнина. Това е чисто зелено, перманентно зелено, малко по-разводнено, то седи хубаво, жълтенещо, ярко. Заобикалям хубаво около сградите, които съм нарисувала. В тях не искаме да попада боя. И остатъка запълваме с хубав зелен цвят. Леко по-разводнен, да седи жълтеникъв, да дава идеята за грееща на слънцето зелена трева на поляната. Със същия цвят, но малко повече на четката, ще нанеса някакви диагонални линии, които да създадат илюзията за нещо случващо се на хълма. Там има различни кривини, различна растителност расте, има по-светло, има по-тъмно. Диагоналните линии създават пространство, затова и те са по склон, не са съвсем прави. Ще подсиля малко засенчената част на къщата, вътрешната. Работиме с един цвят боя, зелено перманентно, но малко по-наситен цвят. Още малко ще поставя тук, защото е мокро, боята се разля. И ще поставя малко и на горния хълм, там вече лекичко е попило, съвсем леко, колкото да създаде разнообразие. Сега ще взема от зеленото, ще го смеся с кобалтово синьо, както направихме на горния хълм, но тук ще размеся много повече боя, за да стане плътен тон. И с него ще боядисаме следващата равнина. Още веднъж ще сложа отгоре цвят, за да стане по-плътно. Хубаво да се работи в картината с едни цветове, в случая с едно зелено, което да смесваме с различни цветове и така да създаваме различни тоналности, за да може да се запази общия тон на картината. И продължавам с най-малкия хълм. Него ще направим с индиго цвят, той е тъмен хубав цвят и същото зелено, перманентно зелено. Ще ги размеся там, където беше предишният цвят, защото той е същия, но по-наситен като тон. Хубаво тъмно да стане в предният хълм, той е малък, но ще е най-детайлен и след като го боядисам, с четката отгоре ще нанеса ни леки движения, мокра е хартията, които създават илюзията за някаква растителност, която в по-близък план вече се забелязва. След като направя това нещо навърха, ще поставя същите движения и по-навътре. Така ще се създаде някакъв обем на хълма, пространство, дълбочина. След това ще измия четката. Още малко боя ще взема да добавя. Мъничко искам да добавя на предния хълм от този цвят, защото още е мокър и ще се разлее. Тази боя ще изсветлее и ще застане като интересни неща на хълма. Така, сега ще измия четката. И ще напръскам предният хълм с чиста вода, докато още е мокър се случва това нещо, за да може капчиците да се разлеят и да образуват движения, които ще създадат идеята за повече растителност. Ще стане интересно. Проверих дали е изсъхнало горе, изсъхнало е и може да се върнем към онази равнина, която е в този хубав глинен цвят или печена сиена, бърнт сиена.
Това е кафяво на жевеникъв, силен хубав цвят, за да не се смеси с зеленото и да се изгуби равнината. Чакаме да изсъхне и чак след като изсъхнало, боядисваме този цвят. Другите са зелени и да прелее малко не е страшно, но тук е хубаво да бъде изсъхнало. Добавим след това чисто кафяво. Това е такъв burnt amber. Цвят неутрален, нито топло кафяво, нито студено. Слагам малко повече от едната страна, дигам внимателно, работя с върхът на четката под едната линия. Тази равнина е по-малка, тя е по-тясна. Искам да внимавам да не изгубя долния цвят, докато нанасям кафявото отгоре. Да не стане само кафяво, защото тогава жалко, че сме рисували с печената сиена. И така ще стане по-разнообразно, по-интересно. Съвсем с върхът на четката минавам горната линия, за да не са малко повече тъмнина да седи там, и толкова е достатъчно. Взимам от зелено-синьото. Взимам от зелено-синьото и подчертавам малко горният хълм. Той вече е изсъхнал, личи си колко е станал светъл. Мисля, че на моята картина може там да се подчертае малко. Изчиствам палитрата. Сега ще взема чисто жълт цвят. Кадмиево жълто. Ще го сложа на палитрата, ще гребна с четката и ще сложа тънък слой жълта боя върху този хубаво искраж зелен хълм, за да стане още по-слънчев. Това е един слой боя само и не се търка много, за да не дигне боята отдолу. И с същия цвят, който е светлия хълм, попива малко вода от четката, за да работя с връхчето само. Това е малко кобалтово синьо и зелено. В по-светла тоналност ще пусна линии по склона и леко ще ги накъдря отгоре, ама много леко, за да изглежда така все едно е някаква растителност. Това може да са някакви засъждения, примерно лузя. Ще пусна внимателно и от другата страна на склона. Между две дълги линии мога да поставя, да запълня пространството с някоя по-малка. Важното е да не са еднакви всичките, защото пак повтарям, както в началото, природата не обича еднаквите неща. Когато не е еднакво, седи по-естествено. Така ще го оставя, толкова е достатъчно. Малко още искам да подсиля тъмнината на съседният хълм. Боята изсветлява при съхнене и може да се нанасят корекции, ако са необходими. Изчиствам отново палитрата. Вие може да не чистите палитрата, ако работите на по-голяма, но аз тук използвам, за да може да се вижда на екрана, и слагам кобалтово синьо, ще го размеся с малко оранжево и вода, за да стане блед тон. В превес на синьото, по-скоро, за да стане леко лилавеникаво сивкав цвят и доста воднисто светло, ще боядисам къщичките. Започвам от главната къщичка, след това куличката отзад, тази къщичка, която седи зад дърветата. Само къщичките боядисвам без покривите и тези, които са в далечината. Ще боядисам целите, защото те са много далеч, а това е светъл тон. Така създаваме цвят бяло. Когато изсъхне рисунката, този лилавеникаво сивкав цвят ще седи като бяло. Същия цвят взимам с тънка четка, за да бъде малко по-наситено и да работя по-фино. И ще боядисам на къщичката само едната стена. Това ще създаде сянка, триизмерност и малко съседно на покрива. На кулата само от едната страна малко ще пусна боя и на другата къща. Там е още мокро и тази боя ще се разлее. Няма да остане линия.
а на къщите в далечината, те са много наброй, аз не съм ги рисувала къща по къща, само като форми, и по същия начин от едната страна ще нанеса идея за някаква засенчено, за да придобият по-триизмерен вид. Сянката винаги на всички обекти лежи от едната страна, ако отляво, на всички обекти е отляво. Взимам малко индиго с зелено, за да създам силен по-тъмен зелен цвят, и отделно ще разбъркам малко от зеленото с оранжевото, за да стане един такъв по-оранжевено-зеленикъв цвят, просто за да има разнообразие в тоновете, и с него ще боядисам тези дървета, които седат зад къщата. Просто маски с по-светлото, с по-тъмното, за да стане разнообразно. То не иска много да се боядисва, но е хубаво да носи някакво разнообразие, за да седи като няколко дървета, а не просто само едно. Малко повече светлина горе, сложих малко жълто, добавих да стане по-светло. И толкова е достатъчно. Не рисуваме на дърветата клони, стебла или някакви по-специфични детайли, те са в далечината. Само цветове ги отбелязваме основно с някаква по-светла част и някаква по-тъмна част. Използвам този по-тъмен цвят боя, който имам на палитрата, за да нарисувам някакви елементи в хълма около къщичките. Това е в момента сянка някаква, която пада зад къщата. Тук таме ще сложа сега и хращчета, те ще са мънички, съвсем мънички на размер на големина. Това, което добавих под линията, беше чиста вода, за да разлее, да стане хубаво. И сега ще изтегля някои линии, на които ще нарисувам съвсем мънички хращчета, защото хращчетата трябва да са по-мънички от къщата, не забравяйте това. Тези малки детайли говорят много на съзнанието в картината, и те са тези, които създават пространството и идеята за дълбочина, идеята за поля, за триизмерност, за обектите като цяло. Ето, малко и насам ще сложа, но мъничко. И те са малки. Малко и отзад ще добавя. Тук има по-малко боя на четката, те стават по-бледи, което е добре, за да не са всичките еднакви. Ето и тук ще сложа, тук са малко по-тъмни, защото и самата равнина е по-тъмна. Защо са различни на цвят равнините? За да се отделят една от друга и да създават дълбочина в картината, да седи интересно. А и в природата някъде е по-тъмно, някъде е по-светло, има различна растителност. Докато ви говоря, гребнах от червения цвят. Това е перманентно светло-червено, близък до него също е цвят верилюм. Доста разводнен цвят, светъл цвят. Запълвам покрива на къщата. Пускам една линия от съседната страна, покривчето на куличката, след това и покрива на задната къща. Със същия цвят, но малко по-силен този път на четката, ще отбележа по-засенчената част на покривчетата, за да стане по-триизмерно,
и след това със същия цвят ще нарисувам тези в далечината на къщите. Те са далече и покривите трябва да са малки, иначе няма да седи естествено, така че покривчетата са буквално едни линии, които нанасям по-нависоко, по-наниско, за да изглежда, че някои къщи са по-близко, по-големи, други по-малки или по-далече и да седи разнообразно. Ето така изглежда като струпване на много къщи в далечината и те трябва да са по-малки. Засенчената част ще направя с червено и с синьо, защото ако сложа ярко червено там, ярките цветове приближават обектите. Затова смесих малко от кобалтовото синьо с червеното и пак от лявата страна се пада реално сянката на обектите. Върху покривите ще нанеса малко затъмняване, за да седи като по-триизмерно. През това време малко изсъхна, ще сложа още мъничко червен цвят да подсиля червеното на покривите в предните къщи. Работя с върхът на четката, това е тънка четка. И с чиста четка и вода малко ще дигна от цвета в горната част на дърветата, за да стане малко по-светъл. Ако при вас това е нужно, направете го. Ако е окей, оставете го както е. Акварелът е боя, която е непредвидима. Никога не знаем по какъв начин точно ще се разлее и ще изсъхне. Затова и се налага понякога да се връщаме и да коригираме някои неща, което е абсолютно окей. Взех бял гваш на четката и ще нанеса някои много малки фини точици около къщата. Това са цветенца, може да са маргаритки. С четката около къщата искам да попадна там, да подчертая тези цветенца, затова ще ги направя с точки с върхът на четката. А иначе ще взема сега повече бял гваш и ще напръскам. Ще напръскам в най-предния хълм, най-много да се виждат от тези точки, защото той е най-детайлен. Там се забелязва, че има растителност, там може да има светлина, цветя. И също така ще напръскам по средата на голямата равнина, зелената, за да стане по-красива, по-слънчева. По-хубаво и са пръските, защото стават естествени. Ще разнеса някой, понеже е далечина, ще разнеса някой. Да приличат се едно са на сбор от много цветя в далечината. Но пръските стават по-естествени от точките. Точки, ето тук ще добавя няколко да подсила, защото не е паднала много боя, но само 2-3. Така. Взимам моливът, с него ще очертая ограда, която стои на края на зелената равнина, между зелената и кафявата. Използвам същият молив, с който направи скицата, защото така ще седи бледо, молива е достатъчен да се вижда, а тази ограда е в далечината и искаме тя да стои по-бледа. Колкото повече се отдалечава от къщите, ще ги направя по-мънички, дори по-наблизко. Също така, докато рисувам ограда, забележете, че на къщите прозорците ги оставих също нарисувани само с молив. Така те се виждат добре и седат естествено. Не е нужно да се слага боя върху тях. След като нарисувах с молива, ще взема с тънката четка, чиста кафява боя е това, с буквално върха на косъмчетата на четката. Ще подсиля само по-близките до къщата гради на оградата. По-далечните няма да ги пипам, за да седи така се едно, самата ограда отива някъде в далечината. Ето толкова. Махам скоча внимателно от рисунката. Това е нашият пейзаж.
Рисунките с акварел седат винаги много по-изящно, много по-красиво, стегнато и елегантно, когато са обградени от бяла рамка около тях. И това е нашето зелено поле с малки къщички с червени покривчета. Може дори да си надпишете рисунката, ето както правя аз в случая. Това е много лесна рисунка за рисуване, в същото време е много ефектна, носи много настроение, положителна енергия. Самото и рисуване е много отмарящо, много успокояващо и се надявам то да ви е донесло много радост от мен, щастливо творчество и до следващото наше видео.